Как стана така, че създаде поредната група? Вече имаш няколко такива в биографията си. Как се стигна до пълен минус и кои са вътре? Чай малко сега се подготвя да отпия глътка бира. То добре, че ме питаш за посланието на пълен минус, защото тогава вече нищо нямаше да мога да отговоря наистина. Затова да минем към историята. Как решихте да направите тая нова група? То решение няма. Всъщност стана спонтанно. Минуса много спонтанно се получи, репетирайки за един концерт на Глоба. Понеже сме на различни места, четиримата, в различни градове, и се наложи да свирим тук с нашия приятел Ицака, който е басист, и ни помогна просто да репетираме песните на Глоба с барабаниста Тома. Когато често разпитват Светлио Витков за групата му Светлио and the Legends, често той пък в отговор подчертава, че той е легендата, останалите са Светлио. Във вашата група кой е пълен и кой е минус? В нашата група всички са пълен и всички са минус. Няма пълен и малък член. И аз в него е стил. Да разбирам, че не си влязал в ролята на фронтмен, която иначе пък ти се отдава. Аз винаги съм певец и се опитвам да свира на китара. Това винаги се случва. Ицака винаги е бил басист и се опитва да свири на бас, а Тома винаги се опитва да свири на барабани. Значи сега тук малко по-различно е при пълен минус. Имаме един човек, който може да свири, Ванката Ценов, както ние го наричаме Безценов. При това е и млад човек, ако не се лъжа. Да, да, сваля много основната възраст на групата. Пада под 30-те. Да, да, доста пада под 30-те. Значи той тая година беше абитуриент. Той е от икономиката. Там е попаднал на хора. Там пък е попаднал на жени по-скоро, защото те повечето са дами. Доколко обаче пълен минус се различава от Глоба и той е пънк, който познаваме от 90-те години? С пънка общо взето няма допирни точки. Музиката е много по-различна. Да кажа, че и с Квартет Жорж няма допирни точки. То е по-експериментално и звучи по-скоро психоделик с New Wave. Има и пънк, но е само като беляска, като цвят е само пънк. Да разбираме, че сте си алтернативни и на алтернативните групи и албуми, които сте правили. Абсолютно алтернатив си е стила, разлика няма. Групата вече не поема и своя дебют в Шумен, къде и предстоят още концерти? Ами той лятото е малко мъртъв сезон, тъй като е отпускарски. Имаме някакви идеи, но ще видим какво ще стане сега. Или края на юли месец, или август месец, може би ще направим един концерт. Аз имам идея да поканя група от Русе, Скролетикс се казват. Но то е всичко въпрос на организация и въпрос на хората да имат възможност, нашите хора става въпрос от групата да имат възможност да го осъществим. То лятото е едно такова време, което е май по-подходящо за цаца и за поезия, за музика и за кебапчета. И силен политически сезон май преди изборите. Няма ли пречи? Значи цаца и поезия, те са неразделно свързани. Така че да, абсолютно не пречи едното на другото. Тъй като пълен минус наблягаме много на лириката, на текста, като такъв и на усото. И го пеете на български? Само на български, да. За съжаление, все още не съм изучил в основи руския, затова само на български изпълняваме песните. Поне на македонски няма ли да направите кавър? Ами сега щяхме, но като чух, че Валя Балканска предяви претенции към космическата песен и просто ще се спрем до този момент, сме се ограничили само с кавър на Лили Иванова, априлска шега. А на Глоба какво предстои? Говорихме си за пълен минус. Другия формат обаче още е активен. Откакто възстановихте тази стара група от 90-те години, май-май феновете си я търсят и си я викат по концерти. Значи ние възстановихме единствено за концерти. Не сме правили нови неща, колко да се изкефим на старите си работи, а сме заедно четиримата от състава 99-2000-та година. Направихме 4 концерта. Търново, Русе, Шумен и на един фестивал свирихме в Горна Оряховица. Колко поколения вече ви следят музикалното творчество? Имате ли наблюдения? Не сме толкова устарели все още. Надявам се да е второ поколение това.